Казвам се Ружди Якуб. Тая професия работя от 89-та година насам. На 52 години съм в момента и цял живот единствено това съм работил. Бях ученик, като почнах да чиракувам. 3 години и нещо, даже близо 4. След което, като завърших, бях войник година и половина. Като се уволних, почнах да чиракувам при един друг майстор в града, в един цех, като тапицер. Изкарах там 5 месеца и разбрах, че това не е моята професия и се върнах към основното, къде го практикувах. 1994 година наех едно ателиенце, мъничко, в едно мазе и изкарах 12 години там, в това ателие. След което се преместих в друг обект, по-голям, колкото това. Работих там известно време и накрая вече това си го купих. 1989 година голямото изселване за Турция. Моите роднини заминаха за Турция. Ние останахме тук. Тогава точно и прекъснахме ученето. И моя Войчо беше настоятелен. Човека казваше или бръснар да стане да хване някакъв занаят, или обущар, нещо от този род. И ние имахме един познат обущар такъв. Помолихме го и човека навзе при него на работа и така тръгна всичко. Повече време прекарвах при него, отколкото вкъщи. Моите тинейджерски години бяха при него. На много неща съм се учил. На обноски към клиента. Здравейте. За чехлите. Момент, само секундка да ви ги дам. Най-важното е един клиент, като дойде, да се посрещне както трябва и да се изпрати както трябва. Да се свърши работата. Някои неща се получават, някои неща, примерно като отремонтираме самата обувка, се получават фалове. Повечето обувки сега, като не се носят известно време, сами се разлепват. В началото ми беше така малко криво, че работя тази професия. Обаче мина една седмица и аз се влюбих. Клиенти много, минават разни хора, общителен ставаш. Оттам тръгнаха нещата. И този човек сега е в Турция, живее в град Измирия, моя майстор. Просто се гордее човека, е така, като дойде има види. Дал ме хляб на ръката, дето се казва. Винаги съм го споминал, той има едно местенце е тук. Благодарен съм. Само, карата е тук. Спомням си много добре, значи това беше може би 2-3 месеца, като почнах тази професия. И човек тогава, като вземе нещо и веднага се хвърля да я прави. Като че ли си голям майстор вече. Точно тогава едни момичета дойдаха и докараха едни обувки. Много добре си спомням, че бяха велурени обувки. Така ги направих обувките, така ги нацапах, направо ги ватарясах. И това ми дръпна една крачка назад. Тежко е наистина клиент да ти дойде с обувка хубава за минимална работа по нея и ти да ги направиш така, че да не се използваем повече. Случката беше това, не мога да го забравя никога. Те ми простиха хората. Като е сглобена тази обувка и примерно има скъсано е тук по ръба някъде нещо. По старите конци, къде е шито и се е разпорила. И де-факто, както в случая сега, аз тук съм го залепил и почвам да го шия. Леко нагрявам така лепилото, за да мога да си върне свойството. Това е един професионален стенд, му викаме ние, за обувки. Сега де-факто натискаме под натиск, оставяме го някоя друга секундка да го залепи както трябва. Това е преса. Сега е по ръба и за да не изцапам този украсителен тигел тук, къде го има, го минавам финичко и след което ще го минем и на машината с восък. Това тук е за шиене на табани автоматично. Тая сандала основно сме я ремонтирали, сменили сме изтелка. Беше много зле. Всичко това горно ще е свалено, после това е шито на ръка. В днешно време се занимаваме и с колани. Това се водят гравирани колани. Цвета им придавам аз. Това е една единствена щампа.
Само с това се работи това нещо. Това е кожата леко набъбва, по-мека става. Цветове. При всяко минаване на цветове става друго. И, примерно, постигаш желания цвят по този начин. Тук и дамски чантички съм направил. Това също са единствени по рода си, може би, в света, защото друг шаблон такъв няма. Децата пораснаха вече. Се хванахме така, ще развием, ще пуснем и ключерлъка. Първо почнахме с битови ключове само. След което той каза, това не ме задоволява. Не е точно това, къде аз го искам. Нещо с програмиране на имобилайзерна система на автомобили. В момента той се занимава и с двете професии. Хубаво става на човек, така да се види сина до него, рамо до рамо. Той става обущар понякога, аз ключер, което можем. Така е. Един човек, не само в моя занят, във всичко каквото е, примерно е хванал някаква професия. Вървиш, стигаш до една бариера. Не трябва да спреш на тая бариера. Защото ако спреш, там спираш. А след тая бариера има още разстояние. Втора, трета, пета, десета. Докато си жив, се бориш. Борба за оцеляне. Човек на цял живот се учи на нещо. Няма нищо срамно в тази професия. Напротив. Аз се гордея. Ръцете са ми чисти. Парите къде си ги вада са чисти. Мръсни ръце, чисти пари. Предпочитам това аз, отколкото съвестта ми е чиста. Най-вече. Така че, казал съм, повтарям го пак, колкото толкова. За един хляб ще изкараме, днеска ще изкараме, пък утре ще изкараме за повече. И така. Винаги ще имаш някой лево в джоба, стига само да си старателен, изобретателен, да не се отказваш. Сутрин ще дойдеш без пари, вечерта ще си тръгнеш с 5-10 лева и пак ще имаш пари. Щастлив съм, че съм избрал точно тая професия. Още един път да се рода, би го избрал, ако имам тази възможност, пак тая професия.